Междувременно да се бием с чудовищата. Можеш ли да освободиш русалките от магията на Валтор? Мисля, че ще успея с вълшебния прашец. Добре, аз ще ги примамя при теб. Стражи, разпръснете се наоколо и дайте място на принцесата. За Андрос! Вълшебен прашец! Магията на Валтор е развалена. Браво на теб, миличка. Сега отивам при войниците си. Ти изчакай тук, Тебок мъдрия. Благодаря ви, принцесо. Тази магия беше като истински кошмар.